Всичките на 160 тръгнаха. Всичките ухилени, озъбени, усмихнати. Аз, брат, че съм се спекал, ще кажеш, че отивам да ме колят. Но това е положението. Кой колкото си може. И сега пътуваме към Орехово. Преспиваме тая вечер и утре сутринта ще видим кой кого. Страхотно дойде деня. Деня на истината. Да видим какво ще се случва днеска. Леко по леко се приготвям и имам дори официален екип. Ето така вече мога да видите. Целия в бяло. Даже си имам и един надпис отпред и отзад. Пуската, ето го. За да мога да се срамувам, че миналата година нищо не съм направил. И така. Последни приготовления. И отиваме да го сборим днеска. Успех! Ако някой ме пита 140 минути преди старта се тъпча с мазна паничка, не мога да кажа. Нямам никаква идея. Може би, защото съм нервен, това ми е единственото обяснение. Обаче е много хубава. Там в хотела направих това, че е убийствена. Ще го уважа. Ще тръгнем по-бавно да може да смелим храната. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. По-бързо, по-бързо! Много сте красиви, ей! Изоставаш! Робите се тежка зън! Не се притеснявате, идват двама и последват крат с 30 минути закъснение, няма да сте последни. Километра и половина. Четири километра. 40 минути. Миналата година беше към час и нещо. Добре. Миналата година на той бърче, направо не знаех къде се намирам вече. Сега също не знам, но малко по-добре. Наближавам 10 км. Миналата година 2 и нещо бях до тук. Сега час 54. Вау! Ще видим нататък как ще се продължи. Трудно е, но... ...12 км. 5 минути в бокса. Постояхме на една полянка. Сега полека
Продължаваме. Абе, не си е лесно. Не е лесно. И сега като знам какво изкачване има там към Цирикова църква. О, ама поне май остават километър и нещо, два до там. Мисля, че се движа съвсем нормално. До тук може би съм на около 2 часа и ничко. На 12 км, което е добре. Направо спринт спрямо миналата година. Хайде, продължаваме. Точно преди изкачването към Цирикова църква, 1-2 минутки отдих и продължавам, защото искам тая година да го завърша. Затова по-добре леко да почина и после да продължа. Айде, чао сега. Страхотно е. Още малко остава и стигнем. Няма да съм много бърз в интерес на истината от миналата година, но не е това целта. Една от целите май беше, ама колкото толкова. Я тук на лифта. Пожения. Така. Минах пункта. Ами, може би половин час по-добре от миналата година. Но сега е нещо какво. Дъвча се една краставица. Сега малко по-надолу. Ще се цъкна до това храстчето, където умрях миналата година. Това е. Ако го има още де. Половин час. Колкото толкова са. Много е хубаво. Времето е идеално. Страхотно време даде. Поне за момента стига леко облачно. Леко подухва ветрец. Перфектно е. Супер. Еми ето. Ето къде. Това островче миналата година. Ето къде. Ето тази лъхичка. Ето е любимата ми лъхичка. Я се видя с нея. Здравей, лъхички. Ето тук, 40 минути. Умирах миналата година. Айде излизаме на поляната. После пак ще снимаме до другата точка, където умирах миналата година. Ето тук нагоре сме. Пък това е от миналата година моето камъче. Я да го видя сега. Добро ли е сега? Я да гледам. Опа! Още си е добро. Тук вторите 40 минути тук ги откарах миналата година. Като гледам тази стена нагоре и изобщо не ми се тръгва. Но трябва. Ще тръгнем. 2 минутки. Си давам, пивам водичка, мъничко, 1-2 глътки и подтегляме да атакуваме това остро изкачване. Сега мощното слизане надолу към 19 км. Мисля, че е около 1 км и малко спускане на такова. Не е приятно, защото се рони много едно такова хлъзгаво е. По-внимателно ще го спуснем. Много яко и времето е супер. За момента мисля, че ще изпълним плана, ама чакай да не се заканвам. Айде пак снимаме тук малко по-внимателно с тези шишатките, да не се отъркалям надолу. Направих го спускането към 19 км, там има една чешмичка. Се полях маничко да се освежа. И ето това е мястото миналата година и тук реших да се откажа. От тук има някъде 3 км и нещо, 4, не знам точно колко са, между 3 и 4 до хижа Персенк. И след това пак има едно спускане, едно изкачване, има и пак спускане до финала, не знам точно.
но тая година не мисля да вземам това решение, да се отказвам. Ще го мъча. Мисля, че добре се движа. Дори и двойно да забавя, сигурно ще го завърша, майка му стара. В контролното време. До тук не съм гледал колко всъщност. Я да погледна сега. До тук 20 км. 20 км. И общото ми време от тук е 4 часа и половина. Това е. Толкова смога. Остават още 10. Ако мога да ги направя за 2 часа, и ставам олимпийски шампион в категория куци коне. Супер! И съм много радостен, че даде такова прекрасно време. Да не напече много слънцето. Уникално е за момента времето. Перфектно. Да разходим и кръчетата. Спускам от хижа Персвенк. Обаче се оказа голяма греда. Като съм си пил магнезия, джоба ми е останал отворен и личната ми карта е паднала. И сега нямам лична карта. Това се случи. Добре, че само личната карта вземах и някакви пари, защото викам, знам ли да имам лична карта и пари в мене. Добре, че шофьорската ми книжка поне остана в колата и другите документи. И ключовете на колата бяха в същия джоб. Как не са паднали? Направо не знам. Трагедия. И ще карам без паспорт, без лична карта. Какво направя? Това е положението. Ми спускам от Персенк, значи положението е критично. Мисля, че като спуснем сега имаме още едно някакво изкачване преди финала, ще го видя. Не съм го виждал този участък. Това е страхотно. Май ще го завърши, да му се не види. Айде, ето го. Да. Ето го. Але. Браво! Браво, Антонио! Айде, моля се малко на финала. Ще свалиш и раниците ли? Аз го чакам от една година това. Браво! Всяка вечер го сънувам. Само така! Тая арка. Моля, сега ще изходя. Това е. Приключи. Супер. Ето го и приятелчето, дето цяла година съм го мислил и съм го гравирал. Времето 6 часа и 2 минути. Това е. Колкото толкова няма да има друго. Както се разбра, няма да има май вече това състезание, така че каквото сме направили е супер. Айде сега отиваме на почивка. Ура! Намерили са ми личната карта. Сега се връщам към Орехово. Бях тръгнал и някъде колко 40 минути след като тръгнах ми се обадиха, че са я намерили. Супер, супер! И това се оправи перфектно. Айде, до нови срещи!